Приятели, днеска ще гледам видеоклиповете. Дали имаме грешки? Да, абонирайте се в канала ни и помете гледаме с 1, 2, 3. Отговаряме. Само гледаме нашите клипове. От телевизора се вижда телевизора. Пишете в коментарите какви неща искате да качваме. Кои са те? Много добра двойка са те, бе. Не знам, брат. Като караме колело. Да им кажем ли едно, че? Много неща. Сега след няколко минути. Чакайте едно нещо, но чакайте, ще видите едно нещо, но не сега няма да кажем. Коментарите какви неща искате да качваме. Чакай да ви покажа. Да. Понякога си снимаме телевизията да знаете. Гледате ли новото ни видео? Чакаме отговорите, се казва. Ай, че ма умели си, те как че отговорят от екрана? Коментарите. Детска градина, комшие, така и пак е. А че не ще се Комши, детска градина. И ужури си каза. Малко в тебе ли съм аз? Да. И ти. Глей. Там бачи товаре. Паскайте лайка, за да може да... Да, лайкай ти, бе. Сега не знам дали на вас ви харесват видеята. Моля Така че оставете лайк, за да може... Да, това видео Не се е... подмазвай. Това видео е днес, Ако искате... когато снимаме това видео. На които може да се... За днес снимаме 3 видеоклипове. Дали понякога повече. И едно последва и тя. След няколко минути има нов. Не, но... Познайте. Другото видео ще има един нов. Опитайте се да познаете в коментарите. Да. Пишете, имате 15 секунди. 15, 1, 14 2, и така са. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! Ура! Спрете ти видеото, ако искате. Вижте къде седи това. О, брат. Само да ви кажа, че мене може много рядко да не ме виждате. Да, Варна. Аз може да съм във Варна и моя приятел може да снима. Варненска. Може да виждате другите. Аз съм селско дете. Това е варненско дете. После ще участва в видеото. Провайдя трябва да е си... Дето после ще караме колело. Инфо, малко инфо. Ще караме колелета. Просто ги чакаме. Мазна! Да. И казвате, къде не сте гледат на деца, бе. Обичате ли, но? С пеликански гащи. Да, точно африкански на страниците бели гащи. И така си. Пеликански гащи. Аз му казвам на страните му гащи, понякога е пеликанските. Ако сте видяли едни големи... Ева така, бе, не съм виждал. Едни големи скали. Сега ще ми покажа калето. Калето? Ето. Калето. Ти могат да видят овече направо така, къде сме ние. Еми, аз така му викам кале. Обаче много яко се получи гледката за... Той не знам колко... Той е първо, че е кали и второ, че може да те кали. Не знам колко ще ни кали, обаче може най-много да не са калим, да са прибили. Пишете, ако сте се качвали, то... Яко. Това нашето куче е тук, винаги много обича да се качва. Сега, ако искате, сега ще слезем да ви го... Сега ще слезем, за да ви го покажем. Те снимат чашката, снимате, бе. Не. Дай не снимай, бе. Искам да ви... Дай, бе! Чекай, че хвата ми.
заплата. Ще ме извинявате, че аз съм селенски циган. Чехла! Бял циганин. А това е бяло турче. Аз съм бял циганин. Бяло турче. Не, ти си от Турция. Не бе. Говориш глупост. Bulgarian keyboard говоря аз. Да, аз говоря на бял. Смешки малко. Bulgarian keyboard говоря. Ти не знаеш. Аз знам. Пингвин. За малко даваме пауза, защото абонирайте се за канала и лайкове. Чакаме го вас всеки път. Пусни го! Пингвин, батко. Пингвин. Вредно е. На здравица. Лястовица. Може да ми се беля друг, може да стане черен. Много черен. Не е много. Знаете ли, че тук има бъбриче, тук има мозъче? Не го знаете това. Това е малко хубаво. Тук са бъбреците, а тук е мозъче. Не знам как да го си ти на всичко бяга тиква. Бяга, маре! Малко цика си. И къй се опаря? Кажи една какво е застана и Вие ако искате бой, аз срещу мистер брат ще го бия. Нищо, че преди малко се разрева. Да, Защото камедия сватбата ти е. Чакай, сватба. О, той много яко съм изо слънце в момента. Да, много яко е. Да, яко е днес. Вече няма слънце. Толкова да. Ето, вижте, сега е по-яко. Приятели, чакайте. Искаме лайкове от вас. Да! Лисанка сад. Ох, че... Етка, може ви покажем камерка. Ето. Чобил за брат. Нали беше там, бе, не може, ето. Нашето куче плаче. Аз покажи вас каулицата, бе, аз я покажи, бе. Чакай, бе! Покажи се. Покажи се. Ето, искам. Ето, ако сте гледали видеята, бой срещу мистер Бист. Срещу мистер брат. Не, вече снима ясно. Айде, пребегме го! Айо! Не го бия, защото е малък. А аз ще правя. О, се отробя. Не, той е лапе. Лапе. Е, лапе малко. Иде да послушва, иде, бе! Ти дръж. Ето го вижте, когато е малък. Не го е страх от тази топка, бе. Ой, колко минутки остават? Ана, 10 минути. Ана, спра. Няма да те бия, спокойно. Елай, няма да. Той не дръж, аз съм. Той не джига, знаеш как. И аз си отпусня ръката, искам да я видя. Валя ти. Чакай, отпусня, бе! Не давам! Дай на вас. Гледката, брат. Ти спра да ни гледат. Аз съм го спрял. Продължавам ми. Аз съм го спрял. А той не? Не, просто не, че го спря. Просто Просто е е включи. може да ме тук. Чакай, дай да сложим телефона. Дай. Аз си снимам, Не, бе, дай. Пусна телефона. Аз не снимаш. Снимаш, бе. Ненормално сега. Така, не знам дали се вижда. Ще върнем стола. Аз искам да я Искате ли да играме другото видео пак? Ако искате в коментари едно видео... Ако искате в коментарите, пишете дали искате да играем матч. Тук. Пишете. Чакаме ва. Тук, дето дядо ми идва и ми вика това футболно игрище ли? Да, за да не мога да говоря. Или за приятел. За мистер Брат. О, бе! Свърши видеото. Да. Сега ще... Тук имаше само една грешка, която
дето не снимаше комшиите, училището и детската градина. Всичко друго е бомба. Да, много яко, гледайте го. Чакаме отговорите. Сега ще Преди един пуснем час. другото. При нас. Ронтор с приятеля ми е влог. Пускай! Приятели, днеска сме тук късът, който снимам. Това видео е... Елате да ви разкажа тук е отворка. Отворка. Имаме Двора каза. Тук не се получило много добре, защото вече знаем по-добре неща, къде да правим. Сега тук ли? Да, това видео нали, е по-старишко и зато и малко е много по-лошо. Иначе... Имаме и Гучи чакай само. И чакайте малко, приятели. Опа! Така, продължаваме с приятеля ми да оценяваме. Къде ми е приятело? Оп! Тук съм и аз. Опа! Пускай! Продължаваме. Брат, къде е дистанционното? Ето го. Айде. Пишете дали сте на едно или Viva.com. Ние сме на Viva.com. Едно. На Viva.com сме. Тая случка! Помните, нали? Чакайте. Помните ли я мояка? Трябва да вземем чак. Не е много яка. За него, защото е негото. Как трябва да вземем? Спасите! Си такова. Чехлите са много яки, Бате, бомба, 5 звездна. Чешко. О, ще би го, що Ще бя! Ето го. Ето го. Не послушкото. Като свърши това видео, ще трябва да свършим Ето го и моя приятел, който ще гледаме шортца. Да, ще гледаме шортовете. А вие гледали ли сте? Пишете в коментарите, задължително ги гледате. Не, гледайте ги, много са яките. Да. Мистер брат съм. Това е най-лудото куче, което имате по-лудо куче, напишете или пишете, ако имате куче или котка. Харесва ли ме? Вие от предишните видеа сте разбрали как се казва. Сигурно, ако сте ги гледали на шоу. Гледайте ги, много са яките. Оп. Ще стои. Моето куче е много непослушно. Непослушен. Да ни Ако сте били ютубъри, как може да си вече го знам, да това е. си сложим, например, някоя музика, защото ние сме още малки. Ние не знаем. Вие, когато сигурно гледате, сигурно ще видите другото. Да, където ви показваме как се казва нашето куче. Да, тук има една спалня. Пишете, ако искате в коментарите. Тук е едно място, където... Тук е обидно. Тук къде си изкарам кухия, тук вратата не може да влезете. Ето вижте, ако искате ни вижте детката. Сега ще ви увеличим. Ето там детската градина. Някакъв пичага на Мерцедес. Така, сега моя приятел ще продължи видеото. Много често е, много често. Направо бомба. Нашата друга спалня. И тук И тук си правим още мастерук. И тук гледаме. Само че в камера. Аз имам само един проблем там, дето че оставя телефона на зарядни и аз Това беше много си време. И просто това тук не е много добър звук. Ето тук имам я си на спалня. Та мечка така, летник ще навия, че направо аз съм съзнай. Оп, айде, оп. Чок си лесе маре! Отварям се тук. Не, матко, няма да ходи мистер Бранд. Ето
Ето го тук. Това където казах лично. Качваме. Да, бе. Скоро ще се качи видеото, където... Да, чакаме го. Мисля, брат. Тук имаме още един видео. Молим се. Тук е още един. И ще можете да видите как се казва кучето. Напишете кога е родено. Ще ви кажа едно нещо. Са си обръчени към лайковете. Искам лайковете и абонементи. Това ще родиме. Каква злодия и как се казва. Пишете в коментарите. Той ще казва Рико, ако не може да видите. Ето го. Чук, аз съм си името първо, не мога да гледа. Той е на 7 месеца. Той е на 7 месеца. Непослушник. Опа, не се покажи си номера. Той седи ми. Баса Само да Вили. Бабата, ама на мен май не се забяга. На 29 септември. Не сте ми прави си така. Извинете, ние още не сме били много ютубъри, така че съжалявам. Много обича да се носи така. Имаше Махни се, един път Махни се, един басейн. Аре, кунфу ще правя, чеки чак. Басейн. Имаше една топка, По-голямо на растението Гошо. Гошо ще го кръсти. Ще го кръстим Гошо. Не мога да е. Гошо! Витко! Слънчо! Моро! Иначе се казва Моро, добре? Моро се казва. Моро едно, Моро две, Моро три, Моро четири. Много се бе. Бъдете живи и здрави, учете и изкарайте хубави оценки. Чао! Той не може да изкара сути. Не е вярно. Само двойки. Не е вярно. Лъжеш. Чао!